Защо? Какво ни кара да го правим? Какво кара всички нас да носим тежки раници, да се задъхваме по пътя нагоре? Какво ни кара да крачим напред? Може би търсим бягство в планината и може би раницата е къде по-леко от всичко, което ври и кипи долу, в празната заетост и суета. Опа, ето го и Пламен. Здрасти. Поемаме Айде. към хижа Ком. Going, my boat's leaving today. I'ma get down to the water, gonna wash these blues away. Man, this city has taken too much from me. I'ma head out to the country, find a place where I can breathe. I've been working 9 to 5, trying to lead a gracious life, but my hard work only ever went to keeping me in stride. Gonna take another road, gonna find myself some soul, gonna do my best in every way to pay attention as I go. Cash money ain't got no use for you unless you can buy me true love. Man, it's funny how many times they prove that the only true fortune you can save is the truth. Хижа Ком Стара. 1620. Пристигаме. Най-после първата ни цел. Здравейте! Пристигнахме на хижа Ком Стара, където днес ще пренощуваме и откъдето утре сутринта ще се качим до връх Ком. Супер изглежда всичко тук. Сами сме общо взето, няма други хора. Времето ту заоблачава, ту слънце се показва, както в момента. За утре иначе планът ни е да стигнем до хижа Тръстеная, т.е. около 51 км от тук, с качването до връх Ком. 2200 метра денивелация. Надявам се да стигнем около 3-4 следобед, ако времето е с нас. Добро утро, часът е 5 и малко. Наспахме се добре в хижа Ком Стара и поемаме към връх Ком, където трябва да сме след около 40-50 минути да посрещнем изгрева и оттам да стартира фактически нашето 10-дневно приключение. I've been holding out for way too long, been hoping you'll say you're mine. I've been sowing doubt, you play along, down low and always behind. So go slow, don't rush, don't care too much, don't make me hold on to you. Girl, beware, you touch me just enough and maybe I'll play your fool. This singing, go, don't stop, won't feel no strain, no pop, won't be no lonely days, not anymore. Keep singing, go, don't quit, just stay, get used to it. Won't be no lonely waves, run to the shore, to the shore, to the shore.
It's a waiting chance and true romance, and stay we're too young to go. Lights are fading, dancing crazy like there's maybe too much to know. It's the same old life, I'll pay the price. No dice, we all fall for love. Run away, think twice, no sacrifice, no stalling, no push and shove. Just singing, oh, don't stop. Won't feel no strain, no pop. Won't be no lonely days, not anymore. Keep singing, go, don't quit. Just stay, get used to it. Won't be no lonely waves. Run to the shore, to the shore, to the shore. Keep singing, go, don't stop. Won't feel no strain, no pop. Won't be no lonely days, not anymore. Keep singing, go, don't quit. Just stay, get used to it. Won't be no lonely waves. Run to the shore, to the shore, to the shore. Ние тръгнем да намерим две хубави камъчета, едното в морето, другото в спомен. И да се парим. Хайде, готови сме. Върхом, часа е 6 и малко. Потегляме! I've been holding out for way too long, been hoping you'll say you're mine. I've been sowing doubt, you play along, down low and always behind. So go slow, don't rush, don't care too much, don't make me hold on to you. Girl, beware you touch me just enough, and maybe I'll play your fool. We're singing, около oh, 2 don't часа и stop, won't нещо feel след no тръгването strain, от no Хижаком. pop. Всичко е окей за сега. Keep singing, go, don't quit. Just stay, get used to it. Won't be no lonely waves. Run to the shore, to the shore, to the shore. It's a waiting chance and true romance, and stay we're too young to go. Lights are fading, dancing crazy like there's maybe too much to know. It's the same old life, I'll pay the price. No dice, we all fall for love. Run away, think twice, no sacrifice, no stalling, no push and shove. Just singing, oh, don't stop. Won't feel no strain, no pop. Won't be no lonely days, not anymore. Keep singing, go, don't quit. Just stay, get used to it. Won't be no lonely waves. Run to the shore, to the shore, to the shore. Keep singing, go, don't stop. Won't feel no strain, no pop. Won't be no lonely days, not
not anymore. Keep singing, go, don't quit. Just stay, get used to it. Won't be no lonely waves. Run to the shore, to the shore, to the shore. Стигаме гара Лакатник. Ултра подкрепа. Нечестна. Вкарваме малко химия. Да се подкрепим. 44 км, някъде 43. Остава ни качването до Тръстена само. Като за първи ден Всичко ток. всичко Почти. почти Но няма да всичко. изпадаме в подробности. Малко Да. по-късно. Мазна жега е, Да. но количката ще ни вдигне. Ето и лакатнишките скали може да видим. In my dream, you were there when I woke. Beside me, held my heart as it broke, and said to me that places come and go, but love is free and it will find a home. Тук ще бягаме ли? Да ги бяхме And it тръгнали. feels like I've known you Човек каза, това ще before. повърна тази кола. I bet it seems every man says he loves you more, but I We met this cool guy. So what was your name, sorry? Жером. Jerome. Okay, so that's Jerome. He's on the FBI most wanted list. So I shouldn't really take a video of him, but you know, I like to live dangerously. So Jerome, if those are my last words, please don't kill us. And to Help. send the coordinates. Почти стигнахме хижата Тръстена. Срещнахме Жером. Той ще спи някъде там на Тръстена заедно с нас. С доста по-голяма раница. Та малко сега си почиваме покрай него. Но като цяло малко остана, чука се гръмотевици. Но за сега се размина и като гледам, може би днес имаме доста голям късмет с времето. И така, ще се включим след малко от Тръстена, надявам се. to tell you it ain't so. And I could be your man if you say so. And nobody could love you like I could love you. I will prove myself to you and no one else. And we will 10 часа и по-малко от 10 часа и половина. Стигаме хижа Тръстеная. Горе-долу добре, няма някакви големи проблеми. Умора. Се надяваме утре да сме свежи. Здравейте отново. Днес приключи първия ни ден по Коми мине. Пристигнахме в хижата Тръстеная, направихме 53 км с някои малки губения тук-там и около 1800 метра денивилация. Като цяло доста добре се чувстваме като след първия ден. Единствения, поне при мен, по-така сериозен проблем, може да се каже, че от доста мокра трева, няколко газения в кални локви, така над половината ден бях с мокри крака, което малко се отразява негативно, но може би за утре ще бъде окей. Положението,
като цяло доста сме доволни. Хижата Тръстена е супер, както и очаквах. Не знам, може би не споменах и за хижа Ком Стара, че също беше много добре. Сами сме в стая, днеска няма много хора тук, така че очаквам да се наспим. И времето също така беше много добро. Разминаха се днеска всякакви бури и гръмотевици. Утре ни предстои така един от най-дългите дни по трасето. От хижа Тръстена трябва да стигнем до хижа Чавдар. Т.е. трябва да направим около 70 км с над 2000 метра D. Идеята е да тръгнем доста рано, за да може все пак да стигнем по светло и да не се налага да напъваме, ако нямаме сири някъде. Ако имаме сири, ще пробваме да сме малко по-бързи, може би като днешното темпо. Но да, 70 км имаме и ще станем доста раничко в 4 и ще гледаме да тръгнем преди 5. Съответно да хванем и по-хладно време. Прогнозата не сме гледали, надяваме се да имаме късмет, но може би ще трябва да се съобразим и с нея в някакъв момент. И така, до утре. Добро утро! Тръгнахме от хижа Тръстена. Часът е 5 без 10, 5 без 15. Днеска ни чака дълъг ден, затова малко по-раничко да избегнем и жегите. 70 км до хижа Чавдар. Иначе не е студено. За сега вървим лека по лека да се събудим малко и така. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar stain. След едно брутално изкачване следва и брутално спускане. Хубавото е, че Чешмама чулица е на по-малко от километър, където ще направим кратка пауза, ще презаредим. Като цяло не съм снимал последните няколко часа, защото имам един проблем в дясната подбедрица и като не знам дали ще продължа, не знам какво ще правя. Малко е странно в момента, на моменти ме отпуска, на моменти не знам откъде се появи. И поради тази причина нямах много настроение да снимам. Сега ще видим, наближаваме средата на трасето, ще видим как се движим, дали ще стигнем на хижа Чавдар, дали ще успеем по по-светло. Като цяло забавихме заради моята болка, но за сега движим. Давам и аз отчет в социалните мрежи. Ето ни на Чешмаме чулица, където последно трябва да презаредим вода, защото ни чакат над 10 км без водна точка. Така че тук презареждаме, почна да става жега. Опитваме се малко по-бързо да компенсираме за по-ранното забавяне, но мен все още ме боли глезена. Малко ми е подут, не знам. Цяло. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? Отново фалити, отново на бариера преди Мургаш, поляната преди Мургаш. Подробността днес е, че ни остават още 30 км само. Малко наваксахме изоставането преди спускането, обаче
Аз продължавам да си имам болка. Водата почти ни е свършила, силно се надяваме с 1 км има уж вода. Трябва да я намерим, защото Ще е фатално. задължително да намерим водата. Все пак малко по-добре го отиграхме от първия път от тренировката, защото това го знаехме и все още имаме някаква вода, за разлика от миналия път, където тук вече бяхме 5-6 км без вода. Да. Ами така, след 15 минути сме на водата и после уж трябва да спускаме само до Витиня. Ще видим как ще е. Има някакви облаци, ама е жега и не се очаква да вали. Full of broken thoughts I cannot repair. Beneath the stains of time, the feeling disappears. You are someone else, and I am still right. Здравейте, намирам се на Ръба Конак и тук прекратявам тази годишния си опит да премина маршрута. Болките, за които споменах по-рано в дясната подбедица, станаха нетърпими и все си мислех, че мога да се кача до хижа Чавдар, там да преспя и утре сутринта да видя дали ще съм по-добре, но просто няма обяснение откъде се появиха тези болки. Нито съм се ударил, нито съм имал някаква подобна контузия или оплакване преди или дните преди да стартирам. Просто абсолютно нелепо се появиха днеска, още в началото на деня. И така, общо взето 60 км хода с болки, на приливи и отриви, но последните 15 км 20 бяха адски силни и вече буквално мозъкът ми ще гръмне. И така, реших да прекратя тук. Ще ме приберат от Ръба Конак и това е. За съжаление, тази година не се получиха нещата както исках да се получат. И както обикновено става, се притеснявах за 100 други неща, че могат да ми попречат и ми спря нещо, което дори не съм очаквал, че може да се случи. Тепърва ще трябва да видя на лекар, за да разбера какво се случва с крака ми. Съжалявам, че разочаровам който гледа. Още не съм решил дали ще обработя кадрите от ден 1 и ден 2, т.е. днес, и за да ги пусна, ще видя. Смисъл, за сега просто искам да се прибера, да си почина, да видя какво ми случва с крака и така. Това е. Такова ми не дава, но и взема.